Здравейте! Ето как започвам сутринта си, малко грижа за кожата, за да се събудя и да се почувствам добре. Нищо фенси, просто нещо малко за мен си. И тук ще ви представя моя нов, отскоро любим продукт, маслото от макадамия на Волю. Това е студено пресовано масло. Маслото от макадамия е омекотяващо и следователно подходящо за суха кожа. Може да го ползвате както за кожа, така и за коса. Това масло е основен съюзник на сухата и раздразнена кожа и ефективно средство за кърва и непокорна коса, дълбоко подхранва благодарение на витамин Е. Маслото от макадамия често се използва и като основна съставка на слънцезащитните продукти, като е полезно за предотвратяване на слънчевите изгаряния. Имаме различни масла студено пресовани, така че не се колебайте да се свържете с мен, за да ви дам малко повече информация и да ви помогна да намерите своето перфектно масло. Ако искате по-свежа и хидратирана кожа, това е продукта, препоръчвам го с две ръце.